Здравейте, приятели! Днес ще споделя с вас една рецепта за бананов сладкиш, тъй като навън е изключително студено и през повечето време на мен не ми се излиза, предполагам и на вас. И няма нищо по-хубаво в тези зимни дни да си направим един сладкиш, който по възможност да не е най-нездравословното нещо на света и да си хапнем, да почетем книга, да пием чай. И така, надявам се видеото да ви хареса, рецептата също. Започваме с необходимите продукти. А те са шепа боровинки, 2 банана, 2 яйца, 2 супени лъжици мед, чайна чаша пълнозърнесто брашно, лъжичка бак пулвер, щипка сол, половина лъжичка сода и 2 супени лъжици олио. Аз използвах слънчогледо. Първото нещо, което правим, е да намачкаме в купа 2 банана, за да станат на пюре. Прибавяме меда и отново разбъркваме. Когато сме готови, прибавяме боровинките. Олиото. Двете яйца. И отново разбъркваме. В отделна купа смесваме сухите съставки. Брашното, бак пулвера, содата и солта. Разбъркваме ги и към тях прибавяме мократа смес. Прибавяме я постепенно, за да може да ни е по-лесно да разбъркваме. Изсипваме сместа в подходяща форма за печене и печем в предварително загрята фурна на 180 градуса, като ще отнеме зависимост от фурната между 30 и 40 минути. Готовият сладкиш поднасяме с любимата си топла напитка – чай или топъл шоколад, кафе, каквото предпочитате. Това беше видеото за днес. Надявам се да ви е харесало, тъй като аз много обичам да готвя и мисля да правя по-често кулинарни видеа. Ще се радвам да коментирате отдолу дали сте изпълнили рецептата, дали ви е харесало. Също така може да споделите с мен в Facebook, Instagram снимки на вашите произведения. Ще се радвам да ги видя. Това беше от мен за днес. До скоро! Чао!